Здравейте, днес ще играм Ледена епоха, нашия игра е Деска. Днес играем Ледена епоха. Какво питаш? Това слона там мани ли? Да. Малко ще лаги. Тук имаш малина. И тук имаш една пропусната. Ето. Виждате колко неща имам. Стигнал съм до роди. Стигнал съм толкова много. Ако се чудите какви са тези животни, искат ми жълоди. Да, не мога да ги събера. Тук къде е? Тук. Сега спот. Аз също. Ей, как бъгна. Починя го врата. Аз искам да си го сваля това. Знаеш ли това там къде го спа? Не знам как. С всичките как? Не знам как. Щях да взема метлата и да го събера, но не разбира. Сега видяхте разговор между тате и чухте, между тате и Деси. Виждате докъде съм стигнал, роди. Колко е яко. О, защо мина мисия. Здравейте, да не играе. Не почнахме туда. Да. Стигаме си горе, айде малко спойно. Също малко. Аз няма да ям, не ядох с кюфте и 2 царевици. Аз няма да ям. Още малко и да шкулим. Добре. Това беше Леля. Те постоянно правят разговори и се карат и се бият. И Дени лъже. Аз не мога да лъжа. Не се биеме рядко. Я кажи, какво ще ме направим? Ти не си ми казал. Па ще забравих мисълта. Това да роди. Кое да роди, бе? Ти казваш на онзи динозавър, като го натискаш и роди. Е, това е Руди, той е каскад. Роди. Аз тук роди. Да, бе. Значи, дойдох и тук и ще сетих нещо. То се върне. Мани. Какво да ще правя? Я да видим какъв е късметът на Деси. Айде, завърти го. Да видим. И напрегнат съм. И точно това ми трябваше. Точно това? Да. Знаеш ли що? Що? Сега ще покажа. О, е такива. 500 да. За това. Ако не знаете, събирайте.
За какво ти трябва? Трябва ми то. Много искам да взема този динозавър. Колко карти имам? Той е обикновен тирек. Виж колко карти имам. Остават ми още 2. Айде, завърти го пак. И то път не се падна. Не. Че не ми трябва. Макар че е много малко. Имаш пет. Имаме една идея. Колко такива има, бе? Я върти още веднъж. Майко! Дървото! О! Само до тебе ще ти дам да въртиш. Пак ли се върта? Не. Свършиха ми токените. Сега ако ми искат 13, ще ги изхъба. Ще видите как ще събера 13. Имаш 16. 12 даже. Там. И сега чакаме. Ще върта ли? Не, няма да въртиш. Ще гледам клипа. Финал. Трябва да завършим, уважаеми зрители. Директно се включихме. Приключването. Началото да бъде край на ремонтите на Цариградско шосе. Снимай си екрана. В момента се снима. Какво стана? За това ли говориш така? Ти не знаеш ли? Вие снимат 7 минути. Значи не знам. Ти не знаеш ли? Не. Малко лакна. Добре, жестоко. Нали ти щеше да ходиш до туалетната? Не лока дъбо. Кога? Това беше леле. Ice Age Avalanche. Download now. То пишка. Ти пишкаш. Ти пишкаш. Естествено, че ти... Вижте какво уникално чудовище. Не само тук ще ги изхаба. О, yes. Год. Говори измишлотини. Prepared to... Oh yeah, this is your lucky day. Да, бе. The difference between Измисля си. survival. I got this. Само лъжа. Жесток бък, лак. Бък, лак, бък, лак, бък, лак, бък, лак, бък, лак. Kittens play. Too much in the way. Gotta clear a path first. Ще върта ли? Не. Що? Yes, яйце. Getting it today. Как тук се пращам? Аре, цъкай ти. Finders keepers. Here we go. Right, here we go. Цъкай по-нагоре, бе. Тук.
Say hello to 11 tons. Bingo. Best adventure ever. What do you guys need? Apart from today, how can I help? Колко много неща. Искам да върта Oh yeah. това. Worthy. Автобус 83 наистина избухнал заради забележка, на 19-годишния Петър Харалампиев. Тук обаче случва общото с БЖ. И това беше, няма друго. Това беше всичко. Аз бях Денис. С мен беше Деси и чао.